Хотел Виел – вашият шанс за успешна инвестиция в сърцето на Родопите. Разположен в живописното село Бойково в имот с площ 3 декара само на 30 км от Пловдив. Напълно оборудван и функциониращ. Комфортни стаи с прекрасна гледка. Ресторант с просторна зала, зелени площи и зона за отдих. Закрито външно барбекю за 25 човека. Външен басейн за летния сезон. Готов за работа. Идеален за развитие на туристически бизнес. Приказно е, нали? А сега е време и да ви разходим из хотелът, който се състои от 8 двойни стаи плюс 2 апартамента. Има таверна, басейн и фитнес. Откъде да започнем? Аз предлагам първо да разгледаме стаите. Хайде! Стаите са разположени от вторият етаж нагоре. Двойна стая с балкон предлага уютно обзавеждане за пълен релакс, просторен балкон с спираща дъха гледка към планинските върхове и баня и тоалетна. Събудете се с изгрев над планината и дишайте чистият въздух на Родопите. Сега ще ви разходим и из механата, която в закритата й част събира 25 човека, като и отвън има още маси. Оставям ви да се разходите, а аз ви чакам във фитнеса. Традиционно обзаведената механа е мястото, където вкусната храна и добрата компания се срещат край огромната камина в центъра на залата. Аз съм от хората, които дори и на почивка обичат да спортуват и съм сигурна, че има много такива като мен. Фитнесът не е голям, но има всичко необходимо за хора, които имат желание. Дори и сауна. Външното барбекю е с място за 25 души. Вкусът на Родопите под открито небе. Просторна зона за празненства и незабравими вечери. Голяма скара и оборудване за чеверме. Традиция, която оживява пред очите ви. Свеж въздух, природа и уютна атмосфера. В двора на хотела има още две постройки. Едната от които е с 2 стаи, които до момента са използвани като стаи за персонала, но могат да бъдат отдавани и за гости, а другата е с 3 стаи. Ако това е вашият инвестиционен имот, свържете се с нас. Ние сме Явлена Пловдив.